обикновено срама, чувството за вина, търсенето на грешки в себе си са причина да не се признава и по никакъв начин жертвите на насилие да не търсят помощ, а по-скоро обратното да крият проблема и да го затварят в една привидно нормална семейна обстановка. И принципа, който въпреки, че те знаят, че първия път води до втори, трети, може да завърши с летален край, много по-силно е това чувство на срам и на удобство. И именно поради тази причина в момента успешните, ефективните програми за превенция на насилието, те са насочени към промяна на нагласата, т.е. към разпознаване и към готовност да се формира още от най-рана възраст в децата нагласа да разпознават кое е допустимо и кое не, и най-вече готовност да потърсят помощ, да подадат оплакване или поне да споделят, ако са били свидетели или самите те са били жертва на агресия. Какво се върти в главата на една жена? Каква е психологията на една жена, която се връща при мъжа си въпреки насилието, което той упражнява върху нея? Лошото е, че да, това е един модел, който е абсолютно еднообразен и е доста по-силен, тъй като емоционалния фактор е водещ. Там рационалните аргументи нямат значение. Какво се случва? На първо място изолирането, тъй като чувството за неудобство, какво ще кажат другите, търсенето на формирането на ирационално чувство за вина. Аз съм причината, аз съм предизвикала, аз не съм достатъчно добра. И третия механизъм, това е психологическия механизъм на инвестиране, тъй като очакването обикновено насилника, както и зависимия, казва: съжалявам, от утре нещата няма, ще се оправят. И това пък е един малко по-широк психологически механизъм, когато очакваме нещо и сме инвестирали време, чувства, усилия, тогава сме по-склонни да увеличаваме толеранса, тъй като очакваме нещата да се променят. Всеки един може, не е свързано с емоционална интелигентност, с семейна среда, всеки един може да стане жертва и е добре да има информираност, така че хората да знаят и в частно жените какво следва и че първата крачка завърта колелото и води до по-тежки последствия. Има не само институционални форми, има линии, телефони отворени, има достатъчно неправителствени организации. Чисто в обективен план подкрепа може да бъде намерена. Важното е физическото преминаване през вратата и търсенето на помощ, преодоляването на самата себе си. Добре, а да погледнем нещата от другата гледна точка на насилника, как той действа. Действията му породени ли са от някакви комплекси, от някакви лични неуспехи или по-скоро в повечето случаи говорим за някакви психически отклонения? Психическите отклонения, те са нещо, което подлежи на доказване и са някакъв малък процент от реалните случаи. Много често модела, когато има двама души в семейството, модела се определи от двамата. Има редица, те могат най-често в психологически, т.е. от гледна точка на психическото насилие, може да разгледаме садиста и мазохиста, но те винаги са в симбиоза. Колкото единия взема едната от ролите, другия трябва да вземе другата, когато говорим за крайни модели. Така че понякога насилника просто проявява модел на поведение, разбира се, че компенсира някакви неща, които му липсват. Чували сме често поговорката, то не е поговорката нарицателното на ме бие, не ме обича, в някои случаи има и такова очакване. Всяко едно послание, още от към децата, в последствие към партньора, пак ме разочарова, за нищо не ставаш. Познати неща, които всеки му се случва да изрече в ежедневието, но когато са системни, могат да имат безкрайно травмиращ характер, тъй като те обезличават и обесценяват личността. И когато смачкаш партньора си, той в един момент може да потърси дали е навън, дали е в зависимост, дали е в някакво действие. Всеки има нужда да компенсира или още по-лошия вариант пък да изпадне в по-тежка или в хронична депресия. Това е един от класическите варианти на доминиране. Всеки търси
според ресурсите, с които разполага. И дамите имат много богат арсенал в това отношение, за да могат все пак да балансират нещата. И говорим само за крайните форми, тъй като някои видове манипулации, които са насочени към това да помогнем на партньора, на децата, на близките да се чувстват по-добре, те са позволени и стига да водят до добри резултати. Добре е да си даваме, да бъдем реалистични, да знаем, че няма връзка без проблеми, така че единственото, което може да направим е да намираме хубавите неща, ако може и всеки ден в една усмивка и прегръдка, това все пак повишава имунитета и води до по-добър личен ресурс.